В свят на Исекай, където и да отидеш. Какъв хубав ден, намушкан. Този го блъска тир, този пък умира заради трактор. Сващате идеята. Но между всички Исекай виждаме светлина в тунела. Светлина, която света й прилича точно като на Исекай свят. Но не е Исекай, спокойно. Ама ну бе, Soul Leveling не е аниме. The fuck? Well, това е дълга тема, но ще се опитам да обобщя. Аниме ли е Soul Leveling? Нека първо започнем с какво прави анимето аниме. Well, аниме е буквално преведено като анимация, right? Което значи, че познатото ни аниме е просто японски детски. Или поне започва с такава идея. Защото не бих нарекал това детско. Според мен това, което прави анимето аниме, е самият стил на японците, които те развиват през годините. Стилът им. Anyways, след като разбрахме, че това и това не са едно и също нещо, right? Мисля, че е време да видим струва ли се Soul Leveling. Също ще оценявам анимето на края на видеото, тъй че Soul Leveling се развива в вселена, в която се появяват портали, водещи към дънжени и нали, влизаш, биеш се с създания, накрая се биеш с бос и ако го биеш си тарикат. Но ако не го, си ето пич. Ще попаднеш в двоен дънжън и някакви статуи ще те гърбят. Но се появява екран пред него и basically му казва: искаш ли да бъдеш fucking cheater? И Джинву е като hell yeah, естествено че искам. Но защо cheater ли? Защото получава способността да левелъпва. Точно като в ММО. Докато всички други са оставени на фиксирано ниво, ако си D-ранг, well, оставаш D-ранг. Но случаят при нашия чит Джинву е различен. И след като оцелява след двойния дънжън, започва да вдига левели. Да минава специални дънжъни, абе като цяло той левелъпва сам. Шега на годината, знам, keep the аплодисменти down, please. Освен левелъпването, Джинву може да си апгрейдва и статовете, като прави квесто. И ако се питате какво става, ако не правиш квестовете, но ако ги правиш, получаваш стат точки, с които можеш да си апгрейдваш силата. Или бързината. Или пък интелигентността. След като той пофарми малко, той вече не е малкият джин, с който сме запознати. Той става бем! А аз не съм гей. Но няма как да е комплитли сам, нали? Трябва да има някакви приятели или нещо. Има, но по-скоро дънжън партньор. Let me explain. След като влиза отново в дънжън да вдигне някой друг левел, среща ето пич, спасява го от тия бандити и идват тази сцена. Направо настръхвам като чуя тая песен. Само че е поставена в бахти тъпия момент. Вместо да я поставят в някой момент, в който той се бие с някой Dark Souls бос, и я поставят в битка с рандом хънтъри. Най-тъпото решение, което съм виждал. Anyways, след като го спасява, това момче му предлага доста пари, за да направи 20 дънжъна с него, за да може да стане гилдмастър. Но за целта му трябва 20 дънжъна. По-късно разбираме, че реалната причина е, че баща му на този пич не харесва идеята на гилдиите да взимат целия лут от дънжъните, и затова иска да направи негова гилдия, за да спре това. И съответно този пич му предлага 30 милиарда и той отказва. Да, точно така. Той отказва. Но малко след това влиза в S-ранг дънжън и вижда, че от самия дънжън може да се крафтне елексир на живота, с който може да спаси майка си, но за сега е твърде слаб, за да събере нужните неща. И приема офертата на този пич. И се започва яко фармене. Междувременно се опитват да го откупят, като даже му предлагат двойно на това, което са му дали. Но преди всичко Джин пита: на колко ви е оценена цялата компания? И тогава той казал 50 милиарда. Може да разберете отговора на Джин след това. Сега мисля, че е време да оценя анимето. Също искам да кажа, че оценявам анимето според мен, нали? Анимето ще го оценя в 3 категории: герои, история и битки. Защо битки ли? Защото така съм казал. Проблем? Да поговорим за героите. В това аниме няма особено интересни герои според мен, освен главния герой. Да не говорим и за дизайн. На мен изобщо не ме кефи, но остави това. Според мен няма герои, които когато видя да се кефят, че са там. Имаме Daddy's Boy, провален хилър, някакви S ранкове. Може би мисля така, защото в първи сезон главно се запознаваме с как работи системата, а не толкова с героите и техните мотиви и цели, но за сега героите не ми харесват. Затова давам на героите 5 от 10. Историята на анимето и като цяло идеята на анимето ми харесва. Различна е и по-важното, интересна е. За сега има интрига, буквално S-ранг хънтър е по петите на Джин. Богато семейство иска да направи голяма гилдия, с която да разбие всички останали гилдии. Той пич прави мисия, като събира едни от най-силните хънтъри да рейдват един от
най-опасните острови. Абе, билдъпа за втори сезон е много готин. Самата идея за човек, който може да левелъпва, е интересна. Карате да се чудиш кой аджаба е създал тази система. Той ли е единственият с тази сила? Интересно е. Затова на историята давам 7 от 10. И сега за битките. Дето са били на битките. Битките на това аниме са уникални. Битка с мравки изглежда брутално. Смятай останали. За мен едно от най-важните неща в аниметата е да има хубави битки. Защото на кой не му харесва, когато дойде някоя голяма битка като Бариан Мод Наруто или Луфи Гир 5, и си някакво ставаш от стола и започваш да крещиш като луд на движещи се картинки. Real shit. Но освен добрата хореография, някак си исках да има малко повече емоция към битките, а не трябва да левелъпна. Да, майка му е болна, това онова, но това дори не се внушава толкова на зрителя. Anyways, за битките на това аниме давам 7 от 10. И това ще бъде за този клип. Ако ви е харесал, много бих се радвал да се абонирате и да ударите лайка. For now, чао от мен!